Previ Lamborghini, Lamborghini, e questo Lamborghini. Со, това може да е лечитура де, може да свалите някой самолет, просто е така. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Това, което виждате пред мен, е може би една от най-искрените коли в тази поредица. Со, всеки втори коментар беше: направи Lamborghini, Lamborghini, е questo Lamborghini, и така нататък. Та това, което виждате пред мен, това е Lamborghini Huracan LP 610-4. Една чудовищна кола. Со, това е може би едно от най-добрите ламбота ева. Това наистина е едно чудовище. Искам да сложа един дисклеймър. Това, което виждате пред мен, всъщност е моята кола, която аз използвам от бая време. Я използвам като дрифт кола. Точно така чухте неправилно, използвам това ламбо като дрифт кола. С малко ще ви обясня защо. Но вече съм го макс апгрейднал, също така и съм го настроил, както можете да видите. То това са моите настройки за дрифт. Това са може би най-добрите дрифт настройки ever на най-добрата дрифт кола ever. Така че сте свободни да ги копирате, е това представляват те. И ми кажете какъв резултат може да изкарате най-много с тази кола, защото това е едно чудовище. Защото това е най-добрата дрифт кола, може би се повтарям вече. Но нека разгледаме всички опции за визуални подобрения и да направим колата така, както трябва да изглежда. Знаете ли какво? Ще започнем от боди китовиците. Та, тук имаме ето това адски грозно нещо, което е всъщност боди кита на GT3 колата. И ето това нещо, супер трофео боди кита, който изглежда смислено. Да, може би в момента ви изглежда изключително грозно, но повярвайте ми, този боди кит, този боди кит просто ще изгрее. А сега, нека разгледаме всички отделни опции за подобрения. Те имаме сплитъри, имаме това са... Имаме сплитъри, това са всички сплитъри и от тези всичките ще изберете този двойния. Също така имаме и канарди. Имаме двойни канарди. Двойни канарди. Винаги двойните канарди са по-добре от всичко останало. Така че нека ги сложим. И за съжаление нямаме някакви опции за огледала, калници, капаци и така нататък. Но това е разбираемо, защото това е сравнително нова кола или е била, когато играта е била правена. Да, нямаме прагове, нямаме абсолютно нищо, освен тези по-елементарните опции за подобрения. Например, сплитъри и какво ли още не, и дифузиори и ауспуси. Да, за сплитър, сплитъри ме гонят. За дифузиор ще избера ето този. Това е дифузиора, който избрах, този гигантски дифузиор. И сега, изборите за ауспуси на тази кола са трагични. Това е може би най-добрия ауспух от всички, от който излиза прекрасната песен на този 10 цилиндров 5,2 литров V10 атмосферен двигател, който между другото, не знам дали знаехте, Lamborghini и Audi споделят. Та, същия двигател може да намерите и в Audi R8 V10 Plus. Та, имаме малко бусозука тръби тук. Малко бусозука тръби, които търчат на километър. В смисъл, те ауспуси, ако сложите нещо вътре и пуснете антилак, so, това може да е legit уради. Може да свалите някой самолет, просто е така бум. И представя си как някой изстрелва нещо от ауспуха на своя Huracan с бусозука ауспух. Та, имаме и тези 3-инчови ауспуси, които не и отиват просто на тази кола. И още някои избори. И още някои избора, които ако заредят, смисъл, не знам какво става с рендера на тази игра, но от време на време всичко става толкова пикселизирано и не иска да зареди 2 часа. Не знам дали това е от мен или от самата игра, но между другото, бих сложил ето този ауспух с едно но. Има един мод в самата игра, който ни предоставя опции, допълнителни опции, които не получихме още от самото начало и които все още не сме получили, но има един мод в играта. Има един мод в играта, който ни дава всички опции, за които някога сме мечтали, които ние така и не получихме в Need for Speed 2015. Този мод е по-скоро бък. За целта трябва да спрем интернет коннекшена и може да махаме и добавяме части, които реално не са на тази кола. Може да махаме задните брони, може да махаме стъкла и какво ли още не. Ауспуси, да добавяме ауспуси. Да добавяме ауспуси и какво ли още не. Но в момента няма да изпробвам този мод, тъй като има риск да си разваля колата и да не мога да я оправя. Та,
няма да ползвам този мод все още, но за бъдеще. За бъдеще най-вероятно ще ревизираме някои коли и ще ги погледнем отново с този мод. Но нека да разгледаме всички пейки, табуретки, маси за пикници и какво ли още не. Да, това е една карбонова табуретка, която честно казано изглежда добре, на мен ми харесва. Това е една карбонова пейка, която е holy moly, в смисъл това е адски високо, но това, това е просто царя на всички пейки. Това е масата, това е APR GT1000, това е най-гигантския спойлер на всяка една кола. И това са всичките опции за спойлери, имаме само 3 спойлера. Като цяло нямаме кой знае какви избори, естествено имаме избор за саунд система, която съм сложил, изглежда, че съм сложил, което е интересно. Но друго нещо, да, разгледахме всички опции за подобрение и да, не съм пропуснал нищо, надявам се, освен джантите, в смисъл джантите ще ги разгледаме след малко. Но дойде време да сложим ето този бодикит, супер трофео бодикита. И може би в момента, и може би в момента ви идва просто да хвърлите нещо по вашия екран, да дойдете при мен, да ме накажете, да ме линчувате или какво ли още не. Но повярвайте ни, когато съм готов с тази кола, ще имаме нещо изключително сексапилистично. Да сега, нека оправим кембъра и преди всичко нека я снижим, защото просто трябва да я снижим. С този бодикит някак просто да не я снижим. Ще изкараме гумите, задните гуми примерно ето така, ще им добавим малко кембър, примерно ето толкова и съвсем леко на предните. Та, мисля, че нашия стен се оправим. Сега, нека преминем към същинската част на тази кола, нейният дизайн. Точно така, това е един дизайн, който направих и използвах от супер много време. Та, нека ви го покажа. Та, имам някои разновидности на този дизайн и искам да ми кажете долу в коментарите кой цвят ви харесва най-много. Та, това е моят дизайн и както казах, тази кола ще изглежда по коренно различен начин. Не зная точно върху на какво се дължи това. Може би на факта, че имаме повече черно, което скрива малко от самата грозотия. И между другото, както виждате, този дизайн не е направен за този бодикит. Има малко дефекти, които, в които няма да се вглежда много, тъй като са изключително трудно поправими. И това е сивият цвят. Това е лилавото. Смисъл, ето това лилаво, което също не изглежда лошо, и зеленото. Всъщност имаме и още един цвят, който смятам да използвам този път. Та, може би от тези всички цветове, зеленото и кафялото са ми най-любими. Това кафяло изглежда страхотно, поне според мен. Искам да ми кажете в коментарите дали това ви изглежда като едно голямо кафяво лайно или като нещо красавно. Та сега, нещо друго, което остана да променим, са колелата, спирачните апарати и какво ли още не. Та, за джанти. Нека изберем едни красавни големи джанти, защото просто на тази кола и отиват. И тук всъщност имам няколко джанти, които съм използвал. Та, едните са ето тези Warsteiner. Тези Warsteiner VSR 163, които не изглеждат никак лошо. Но другите джанти, които използвах, са ето тези VTM 350 единици. На едно Lamborghini му трябват едни Warsteinери. И това са джантите, които избрах аз. Да, нека ги сложим и ми кажете всъщност кои джанти ви харесват повече на вас. Честно казвам, аз клоня към ето тези, които сложих сега само заради болтовете. Но другите изглеждат една идея по-изискани и една идея по-масивни. Докато тези са по-скоро Center Lock, леки перформанс джанти и това е главната причина да ги избера. Та нещо друго, което може да променим всъщност са самите спирачни апарати. От фабриката получаваме ето тези 6 бутални Lamborghini спирачни апарати с 380 или 400 мм карбонов диск, но искам да използвам ето тези стоптековици. Тези жълти стоптековици, смятам, че жълтото добавя просто. В смисъл, и черното не е лошо. И разбирам защо някой би искал черно, в смисъл да е една идея по-близо до идеята за Батмобил. Това общо взето е моята кола. Естествено има някои други неща, които забравих да променя, като например регистрационния номер, точно така искам да променя фона и самата рамка.
Да, ето това е фона, който ползвам и може би ще използвам... кое да използвам този път? Да, по принцип използвам ето това зеленото. Знаете ли какво? Нека сложим зеленото. Нека използваме зеленакус. Зеленакус е, това е моето ламбо. Сега, нека излезем навън и да го чуем как звучи. Дами и господа, в момента се намираме ето тук в тунела на симфонията с това ламбо LP610-4. Между другото, LP от Статрова е лунгеца, което от италянски се превежда буквално надлъжно разположен, какъвто е V10 двигателя на това чудовищно ламбо. Това е една наистина фокусирана кола върху шофьора и особено сегашния и нов вариант, който е 580-2, който между другото е само с задно. Това е 4x4 кола, този вариант е само със задно. Това са наистина едни много много добре замислени коли и между другото супер underratedнати, тъй като това ламбо 610-4 според Lamborghini, то достига от 0 до 100 км в час за някъде около 3 секунди, малко на 3 секунди, но всъщност то е някъде около 2, няколко секунди, което всъщност доказва колко много технология има в това нещо и колко добре замислени са тези коли. Сега, аз ще замълча и ще ви оставя с звуците на този прекрасен 5,2 литров V10 двигател. Насладете му се! Холи моли, какво ще кажете за тази ракета и уау! Уау, в смисъл, току-що се размазах просто в този миниван. Да, между другото, това е нещо ново, което не бях изпробвал в играта, да ланч на някоя кола директно с нитро. Това беше доста интересно, в смисъл, аз дори не усетих кога стигнах на 200 км в час, а сега. Сега ще ви покажа защо подявате, това е най-добрата дрифт кола в играта с тези настройки. Watching at Strauss, ето го този ивент, който ще изпробваме това ламбото. Тук човек, който е на първо място, реално взима най-големите бонуси и просто от на този дрифт завой. Видяхте 22 000 точки, но това беше един завой. Само един завой, за напред. Просто гледайте какво ще става. Вече на 42 000 точки на втория завой. Все още деца вика не сме се засилили. Да, просто този резултат тук ще бъде нереален. И обичам този тип състезания, толкова състезанията, само поради факта, че можеш да излезеш най-отпред, да не ти пречи никой, просто да се грешиш на свобода. Далеч от голямата блъсканица, където аз сега ще падна след като се запия в тази мантинела. Мамка му. Вече всички са тук на това. Демет. Не беше никак добре. Крап. Но вече съм на 70 000 точки и все още съм минал 10-я чекпоинт. Какво ще кажете хората от тази дрифт кола? Не чак толкова за моите умения, колкото за самата дрифт кола. Просто това ламбо, то се нагажда спрямо това какво искаш да правиш ти. И също така съм минал няколко изключително трудни спринт състезания с тази кола. Но просто слагайте един тайм рефил. Слагайте таймрефил нитро на тази кола и се намирате някой по-завойчест мап и просто те царе. После някакво да ви спре. Вече имаме 100 000 точки и се забавим доста на кола. Дали, аз не знам защо са там тези коли, какво подявате беше това там. Някак се беше бутерясал по-сериозно. Но просто изоставах много. Трябва да си на максим. Това между другото, това състезание не отдавна го бях минал с резултат от някъде 400 000 точки, което с
всякъде, като гледна, с тези 130 000 точки не се струва много лошо. Може би тогава, не знам какво ми е станало нещо на хапал, но тогава не сте изкарах бая точки. И просто погледнете, за този ъгъл ви говоря. Просто това е просто една кола. Няма втора такава кола. И мисля, че тук половият състезание е само от мамата, защото имаме един мустангец. Оп! Не знам за кой път вече се е блъскал в матнелата, но това е защото правим кой бързо да е дрифтове и просто изведнъж не бързо на спирачка, ръфа по спирачка в момента, в който не трябва, просто се забивам някой на матнела и ставаме по-лохо, просто е така. 165 000 точки като цяло са малко. Мога да се справя по-добре, сигурен съм, но сега ще отидем и ще направим един Gymkhana event. Holy moly, просто си разглобих колата. Да, в момента се намираме тук, пред този Gymkhana event, който мисля, че е част от стори лайна и е доста трудничък контролът с това. Да, сега ще се опитам да го мина с това ламбо, което със сигурност не е настроено за Gymkhana event. Тъй като тук не ли трябва чак толкова много точки, колкото паризина. Защото Gymkhana event е комбинация от двете. И просто погледнете за какво тази въпрос. Смисъл, тая кола прави нереални неща. Смисъл, тя е толкова маневрена. Смисъл, гъвкава, как да го кажа. Просто това е нещо друго. Да, все още съм нямал възможността да се докосна до Gymkhana автомобила на Хенблок. Онзи Мустанг с 700 коня, но мисля, че след този евент го получавам много не мога. Тук се прецаках много за 100 на друго, тук загубих супер много ценно време и това не беше никак добре. Тук трябва да дръжкам малко по-бавно с тази зона, тъй като тук имах бавно заглъждане напред и за това нещо става въпрос. Това просто няма как да го взема на дръж. Со, мога да не с тези настройки. Колата се пързала толкова много, че аз като го бия, аз ще се на следващия завой. Съм на средата на следващия завой, та сега. Момента концентрация. Имаме 70 чекпоинта, моля. Holy moly, това е много. 68 чекпоинта, това е супер много. Взето това нещо ставаше въпрос. Вече го минах и надявам се да нямам чак такива проблеми. О, не, минавам покрай полицията, аз смисъл сериозно е, сериозно ли? Господин полицай, аз съм добър човек, съм спокойно. Не, мамка, подгониваме. Все пак минавах достатъчно бързо. О, бой! Все, какво се случи тук, що се готелесах в някакъв сивик? Holy moly, имам супер много полиция тук. Смисъл, нормално, аз съм тук до участника. Какво си мисля? 60 000 точки, добре, вече трябва да се фокусираме на бързната главност, да финишираме на време. Имаме още няколко гадни, коварни завоя напред, който спомням. И вече сме почти на средата на евента, имаме още 2,3 минутки, което не е много, защото трябва да побързам, наистина трябва да побързам вече. И да си гледам мапа на ето, тъй като това е най-важното нещо в момента. Да не изпусна някой забой, не е отдухта за някой забой. Окей, гол, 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 смисъл, пауа! Трябва ми много мощност, че на това... Не, защо паднах от мапа? Всеки път падам на това място. Какво по дяволите се случва? Защо падам от мапа? Need for Speed! Йей, 2 часа по-късно ме пусна обратно в състезанието. Имам 52 секунди, смисъл, как трябва да ми от това състезание на 52 секунди, смисъл, това е невъзможно. Но... Никога не казвам, никога няма казвам за другото, защото Holy moly, тая кола е способна чудеса. Стига да не падна отново от мапа, би трябвало да съм наред и да не се блъскам от подобни лешбери, смисъл Holy moly. Има още десетина чекпоинта, които... Не, това е невъзможно. Това е невъзможно, няма време. 25 секунди, no way, Jose. Смисъл, ако не бях падал от мапа, трябва да вземам този един, както си искам, но това за боя. Ни в кърспитвам за как може да... Защо пък да не падна от мапа? Holy moly. Добре. Да изтървах един чекпоинт, просто трябва 4 секунди. Не, никакъв шанс. Ни в кърспит, мразете. Как по дяволите ще падна от мапа? Точно най... Доброто си представяне на този евент.
Рип. Колата им просто мяза на кайма. Какво подявалите прави този AI? Скача по някакви бабунки, блъска се в контейнери. Съм 69-ти левел. Уинк, уинк. Не, че нещо, ама нещо. Дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешния епизод. Много тъпо се получи. Дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешния епизод. Ако той ви е харесал, знаете какво направите? Оставете по една лайковица. Също така се абонирайте и кажете какво мислите за тази кола. Според вас това ли е най-добрата дрифт кола в играта? Се радвам да чуя и вашето мнение. И с вас ще се видим следващия път. Чао!